Ден продължава с една здравна тема. Европейският съюз предупреждава за възможна нова пандемия от птичи грип с висока смъртност. Вирусният щам беше посочен като потенциална глобална заплаха ден след като човек от Тексас даде положителна проба. Междувременно в Съединените американски щати цените на яйцата скочиха драстично, след като най-големият производител на пресни яйца в страната спря дейността си в един от водещите си заводи в Тексас поради огнище на птичи грип. Да видим обобщението по темата и влизаме в разговор. H5N1, или по-известен като птичи грип, продължава своето разпространение сред говедата в няколко щата в Америка. Преди 2 години щата Юта загуби милиони птици заради смъртоносна епидемия, разпространявана от диви представители на вида. В момента за първи път се наблюдават случаи на заболяването сред млекодайни крави. В момента нямаме никакви случаи на птичи грип в Юта и се надяваме това да остане така. Министерството на земеделието и храните на щата се опитва да предпази местните крави от заразяване. Имаме по-строги ограничения за вноса на говеда, по-специално за млекодайните. Вместо изискваната 30-дневна ветеринарна проверка, те трябва да бъдат проверени в рамките на 7 дни след вноса. За разлика от птиците, заразените крави успяват да се възстановят. За щастие не се налага да намаляваме популацията на говедата, тъй като не е смъртоносен за тях, както е при птиците и не се предава толкова лесно. Според експертите, това не би трябвало осезаемо да се отрази на цените на млякото в магазините. През пролета имаме сезонен излишък на мляко. Предвид броя на засегнатите мандри, въздействието върху производството е минимално. При цените на яйцата обаче нещата са по-различни. Те се увеличават от месеци насам, а разпространението на птичия грип може да влоши нещата още повече, тъй като птицефермите във всичките щати се борят с огнища на заболяването. Освен сред добитъка, учените в Антарктика предупреждават за разпространението на смъртоносния вирус сред местните популации пингвини и корморани. Вирусът е пристигнал на континента чрез мигриращите птици, които спят зимен сън в северното полукълбо. Наскоро властите в Тексас съобщиха, че работник във ферма е дал положителна проба за птичи грип, който се разпространил сред млекодайни крави. Въпреки това, здравните служители и учените казват, че няма непосредствена заплаха за хората. Рискът за повечето хора е минимален. Важно е да се помни, че лицата, които са в контакт с добитък или други животни, заразени с птичи грип, трябва да се свържат с общественото здравеопазване, за да се уверят, че ще са под наблюдение. Но отново, за повечето хора, които не сте изложени на такъв контакт, рискът е изключително минимален. Случаят в Тексас е едва вторият, в който заболяването е потвърдено при човек в Съединените щати. Първият е регистриран през 2022 година в Колорадо при човек, изложен на контакт с заразени домашни птици. И при двата случая заболяването е преминало леко. И така, сега Аспарух Илиев, включваме на пряката ни линия. Доктор Аспарух Илиев, радвам се да ви видя, доктор Илиев. Кажете ни, има ли наистина непосредствена опасност от този птичи грип с този щам, който е установен в Съединените американски щати? Видеото на Виктория Лозева, нашата колежка, всъщност разказва за ситуацията именно в щатите. Добър ден на вас и на вашите зрители. Радвам се да съм във вашето предаване. И да, всъщност в момента нямаме непосредствена опасност, свързана с птичия грип. Птичия грип е много популярен, така да се каже. Има го сред всички птици на планетата. В момента имаме една особеност, че той не е толкова голям, не е обхванал толкова голям брой птици, колкото обхванал птици в почти всяко ъгълче на Земята. Включително имаме сега данни, че в Антарктика птиците също могат в момента го пренасят. Само по себе си това не е проблем. Проблема идва от конкретният вид, който е H5N1, защото H5 е по-тежко протичащата форма на птичи грип и спрямо H е всъщност така наречения хемаглутинин. Това е рецептора, който се свързва към молекулата от вируса, която се свързва към рецептора на клетката, ключа и ключалката. И всъщност H5 е по-тежко протичащия при животни.
Проблемът идва от това, че имаме данни за засягане на някои бозайници, имаме данни за засягане на крави, имаме единични данни за засягане на котки. Проблемът е, че веднъж тръгнали да се разпространява след бозайниците, това означава, че започва този ключ да мутира все по-близо и по-близо до човешкият, така да се каже, човешката ключалка. Все още сме далече от този момент, но ако това стане, по принцип спрямо този H5, този вариант на така наречения ключ, ние нямаме имунитет хората и ако това стане, това ще бъде свързано с едно тежко протичане. Защо има заразени отделни хора? Това са хора, които са изложени на много голямо количество вирус. При нас хората възможността да се заразима от този неоптимален вирус е само когато вирусът в много големи количества достигне дълбоко в дихателните пътища. В дълбоките части на белите дробове имаме ключалки, които могат частично да бъдат отключени. Но това е само предавано от птици на човек. За сега няма данни за прехвърляне от човек на човек. Проблемът би бил, ако започне да мутира все по-близо и по-близо до нас. Именно затова Европейския съюз отправи това предупреждение. Все още сме далече, но вируса на грип по принцип мутира много бързо и трябва да го имаме предвид като опасност. Тоест, ако има опасност, то опасността е да не започне този вирус да се предава от човек на човек. Правилно ли ви разбрах? Точно. Добре, и сега... Момента, в който видим предаване от човек на човек или от бозайник на бозайник, тогава вече ще бъде много... Тогава вече ще трябва да светнат всички алармени светлини. За сега още не сме на тази фаза. И още нещо. Понеже птичи грип не срещаме за първи път. Имало е заболели хора от птичи грип и преди. Кое е по-различното? Вие казвате мутацията от една страна за разпространението, от друга страна самия щам, това хаш, което споменахте. Каква е разликата в самата клинична картина? Как боледуваме? Значи, ние имахме преди години случаи на птичи грип и беше именно този H5N1 вариант. Сега трябва да имаме предвид, че когато говорим за H5, това е най-общо казано особеностите на така наречения ключ. Да. Само че вече в рамките на този H5 има много малки мутации, които го правят вече доста по-чувствителен, по-опасен. Тоест в него вече има много вариации и вече тези варианти се различават много един от друг. Протичането е както при животни, при птици, този вариант протича сравнително тежко. Животните имат дихателни проблеми, имат засягане на белия дроб. Вируса се размножава сравнително бързо. Тук вече имаме и елементи на вируса, които нямат общо с конкретният елемент хаш, хемоглутинин, а с други елементи. Така че в случая имаме просто вирус, който протича не особено леко при животните, но за момента все още не е опасен, не е стигнал до човек. И се надяваме да не стигне. И пак да кажем на финала, медикаменти за лечение, какви имаме към момента за птичи грип, изобщо има ли нещо странно в клиничната изява на този вирус? И възможно ли е в някакъв момент, много станаха въпросите, съжалявам, но сме на финала, да се появи и ваксина? Въпреки, че подозирам, че като ни чуе част от обществото за ваксини, пак ще кажете, ето почват да говорят ще има и да оплачват за ваксини. Питам, не в тази посока, разбира се. Разбира се, в този смисъл ваксини, да, ваксини имаме вече за птичи грип, създадени от, за друг вариант на този вирус, но могат да бъдат много бързо адаптирани. Тоест, ние знаем, грипните ваксини са произвеждат по един много сигурен начин. Ние имаме процедура да го направим много бързо, не както с COVID, да трябва да се прави наново, а иначе имаме стандартните противогрипни средства, които могат да се използват, но те са ефективни само в първите 24 часа, изискват бърза намеса, бърза диагностика, но имаме значително повече инструменти под ръка, отколкото имахме при COVID. В този смисъл обаче искам да направя винаги препратката към този изключително опасен грипен вирус от 1918, така наречения испански грип, който също е бил класически грип, но е протичал, от тогава нямаме подобен случай, изключително агресивно и много бързо, което го прави естествено много труден за терапия, така че грипните вируси винаги могат да ни изненадат, но като цяло имаме един добър асортимент да се справим, дори и да има проблем, трябва да имаме много голямо нещастие, за да се получи някакъв много смъртоносен вариант. Благодаря ви много, доктор Илиев, за това, че отделихте от времето си да се включите в нашия ефир. Доктор Аспарух Илиев, ръководител на лаборатория в Берн, наживо в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители, това е финала на предаването не само за днес, но и за седмицата, защото е петък.
Хубави събота и неделя ви пожелавам от сърце. Надяваме се на повече слънце, на хубаво време, за да може да се разходим из природата. И в понеделник ви очаквам отново да бъдем заедно точно в 9.